Нямам думи, просто всичко трябва да го правим това, хора. Не. До колко време ще го правим това? Ето, сега ще ви кажа, ето така, и аз не знае, даже не си видях в видеото. Ето така, си отварям, викам, що ми са наобратно маниста и е така правя. И то всичко се падна. И сега трябва да го подреждаме заедно. Започваме с лапичките. Само да намеря лапа. Се върна, като съм направила лапичките. Като съм събрала лапичките. Наредих ги, сега ще започнем с гъбите. Като ги направя, ще се върна, като ги намеря. И готова съм. И сега ще започнем с целувките. Да. Ето ги целувките. Сега ще бъдем с наченцата. Сега, хора, сме с хавайските цветя. Сега сме с макарона. Май така се нарича. Сега ще бъдем с трите макарона. Ако не се казва така, поправете ме в коментарите. Сега сме с панделките и после ще ви покажа какво беше станало миналия път. Хора, сега последно сме с звездите. Ето цялата кутия е готова. Хора, вижте, чакай. Ето това ми беше подарила моето бъфа и сега ще го премеря с моите панделки. Вижте каква размяна има. Моите са толкова големи, а нейните са толкова малки. И добре, чао ви на всички!